Ако става дума за една по-цялостна оценка, прогноза и очакване, разбира, доведат до нещо по-добро за България и за всеки българин по-отделно. Едни по-стабилни, по-работещи институции, особено в условията на кризата, след кризисното развитие и в периода, който ни предстои. Що се отнася до президентската институция, аз очаквам да имаме силен, активен, ангажиран, действен президент, президент, който има характер, има позиция по всички въпроси, които тревожат обществото. За местната власт също много ми се иска да има едни засилени правомощия за кметовете, да имат повече възможности не само с оглед оперирането на собствените средства, с средствата на еврофондовете, да могат наистина да влязат в ролята, в очакването, което имат хората към всеки един от тях. Кое ще бъде най-важното за вашия приемник, според вас? Ми ще трябва да питате приемника ми. Аз мисля, че няма да му е чак толкова трудно. По силата на това, че за 20 години президентска институция, макар и млада институция, на фона на развитието на останалите, на фона на парламентаризма, например, президентската институция наистина е с малък жизнен път до сега, но във всеки случай тя доказа себе си като една стабилна институция и следващия президент, който и да е той, наистина ще може да не следи една подобна стабилност, авторитет, който надявам се да запази. Кое от нещата, което ви не успяхте да свършите, ще се завещаете като препоръка за следващия? В книгата, която съм написал, отчетът на президента, има много препоръки, има признания за несвършена работа, има и грешките, които съм допуснал. Надявам се президента, пък и екипа му, да прочита внимателно всичко това, за да може да довършат, да продължат нататък. Във всеки случай има една кауза, която аз не успях да реализирам, каузата за националното помирение. Защото ето и тази кампания видях, че отидахме по-далеч от характерните дискусии предизборен характер. Отидахме до едни приперни, които засягаха миналото, засягаха въпроси, които отдавна трябваше да са решени в съзнанието на нацията. Господин Първан, не изчаках.